Един крал решил да изпита свитата си, за да намери човек за важен пост. Бил заобиколен от голям брой силни и мъдри мъже. Обръщам се към вас, разумни мъже, казал кралят, защото имам проблем и искам да видя кой е в състояние да го реши. Той повел присъстващите към вратата с огромна тежка брава, каквато никой досега не бил виждал. Кралят казал: това е най-голямата и най-тежката врата в моето кралство. Кой от вас може да я отвори? Някои поклатили отрицателно глави. Други погледнали по-отблизо вратата, но признали, че не могат да се справят. След като изрекли това, останалите придворни се съгласили, че проблемът е твърде труден за решение. Само един везир се приближил до бравата. Огледал я, опипал я, изпробвал различни начини да я помръдне, накрая я натиснал с повечко сила и вратата се отворила. Тя била само леко притворена и нямало нужда от нищо друго, освен готовност да се разбере това и кураж да се действа безстрашно. Кралят казал: ти ще получиш службата в двора, защото ти не се доверяваш само на това, което чуваш и виждаш, а използваш своите собствени сили и се осмеляваш да опиташ. Добро утро в Пътеки! Днес ще отваряме вратите на смелите, на хората, които търсят адреналина, за да си подарят радостта и да споделят щастието с все повече хора. Гостът ни бъде момчето, което не спира да ни изненадва със своите безкрайни приключения. Евлоги Бирбочуков, или както го наричат приятелите му, Оги. С него ще обикаляме, ще катерим и ще се гмуркаме. А Албена Атанасова ще ни разкаже в своята рубрика как вегетарианците да си набавят витамин B12 и защото и това е важно, ако искаме да се впускаме в приключения. А Петя Штифлер ще ни нахрани рано-рано с нейната вкусна закуска. Пътуването сме го поверили на Оги, защото неговите виртуални пътешествия, по които вече много хора са запалени, ни зареждат с ентусиазъм, а защо не и с адреналин. Добро утро от мен! Днес закуската ще е много енергийна, защото едни екстремни спортове изискват повече калории. Затова реших да ви направя една солена палачинка Touch Baby с много богат паланеж. Touch Baby – солена палачинка, запечена на фурна. Фурната се загрява на 220 градуса с поставен в нея съд с дебело дъно, диаметър 27-28 см, по възможност чугунен. Яйцата се разбиват със солта. Добавя се брашното, разбърква се ритмично. Накрая и млякото на няколко пъти. Формата за печене се намазва добре с маслото и се сипва сместа. Пече се 15 минути без да се отваря фурната. Гарнира се на вкус, по желание се поръсва с зехтин, лимон или друг любим сос. Сервира се веднага. Ако решите да последвате съветите на Евлоги и да се впуснете в екстремното спортуване, това е закуската за вас. Да ви е сладко! Приключенецът Евлоги Бирбочуков, известен сред приятелите си като Оги, обича да пътува, да търси предизвикателства във всичко, до което се докосне. Имала възможността да опита различни приключения и емоции и споделя това чувство със света и най-вече с тези, които са готови. Евлоги Бирбочуков завършва бизнес администрация в Холандия, след това заминава за Канада, а по-късно за Германия.
След като завършва бакалавърската си степен, Евлогий отива в Дурхам Юниверсити, където учи финанси. Той е скиор, сърфист, алпинист, водолаз и какво ли още не. Обича да пътува, да търси предизвикателства във всичко, до което се докосне, да опитва от различни емоции по целия свят. И единственото му желание е да сподели това чувство с хората. Затова създава и своята фабрика за приключения Go Life. Искам да дам възможност на хората да се почувстват живи, казва той. А какъв по-добър начин да го направят от това да се впуснат в любимото си приключение? Това, което не ви казахме обаче е, че Евлогий Бирбучуков е бил част от екипа на Кристо Евашев по изграждането на плаващите кейове, но и мечтата му винаги е била да бъде част от промяната в България. Върнах се, за да добавя стойност в България, казва Евлогий, и не спира да броди и показва красивата ни природа. Той не спира да обикаля света и да се запознава с приключенци, ентусиасти, собственици на сърф лагери, дайвинг лодки, със ски комплекси, все хора, осмелили се да живеят. Не се заблуждавайте, че тези хора са по-различни от нас. Просто имат смелостта да преследват това, което желаят, казва смелото момче с адреналин в сърцето. Щастлив е, че увлича все повече хора да напуснат уединения начин на живот и да подарят на себе си радост и незабравими емоции. Приятно ми е да посрещна смелото и вечно пътуващо момче, което познавам главно от виртуалните му пътешествия. Добре дошъл при нас, Евлогий. Радваме се, че си наш гост. Благодаря за поканата и се надявам така да е интересна темата на зрителите, за да... Със сигурност ще бъде заредена с ентусиазма ти. Ти си непоправим пътешественик. Как така се запали по пътуванията? Ами, като повечето неща, това става съвсем спонтанно и някакси не е търсен, може би, ефекта. Още като деца ние мислим в една посока, че нещата се случват, а пък после като и порастваме, нещата се случват в доста различна посока. Ами как? Да кажем, че самото желание за изживяване на нещо ново е това, което ме кара така да пътувам и да търся нови хоризонти, нови приятелства, нови култури, изобщо новото. Ти си добър математик, завършил си финанси. Какво привлича един млад човек като теб да търси новото и различното? Ами как? Търсейки себе си най-вече, търсейки своите призвания и следвайки това, което наистина го така го привлича, го кара да се чувства пълноценен и да му минава времето приятно. Евлогий, аз разбрах, че ти си и скиор, и водолаз, и сърфист. Какво още си? Ами в тая насока като спортни начинания, може да се каже до някаква степен катерач, тире алпинист, приключенец като цяло, търсиш нови емоции, а вече в професионален план най-вече финансист, икономист. Много противоречиви посоки, но явно това те зарежда и ти дава тласък в живота. От кого се учиш? Винаги има някой, който по някакъв начин те отваря, запознава, предизвиква и така изгражда от теб някакво желание да разбереш повече за дадената дейност. Това не трябва да ги ограничава нещата само до хобите, до спортни неща, включая и с повечето, така, как да кажа, професионални ангажименти, които човек има. А как се добива опит? Сякаш изглежда не толкова лесно това, което ти правиш. Ами да, в смисъл то няма лесно. Всичко нещо време така, има нужда от определеното време и желание и така и ресурси, за да се случи, но как с опит? Проба грешка. Лесно ли се привличат въпрос хората? Въпрос е, може би, дали имаме достатъчно време да грешим толкова много, колкото за да стане това нещо... Проба грешка. Да, от хоби, за да стане професия. Лесно ли се привличат хората да тръгнат по твоите стъпки? Имаш ли последователи? Не, много трудно, особено... В смисъл, по моите стъпки, сега тук вече може да разграничим малко нещата, дали конкретно за този тип дейност или за всякаква, каквато и била дейност. За този тип дейност бих казал трудно, за всяка една дейност малко по-лесно, като идеята зародеща на самата, може би, така пак дейност приключенска да я нарека, нали, да не казвам по-конкретно като туроператорска, нали, фирма, да. Е желанието, моето желание да покажа на хората, че ако преследват достатъчно дълго от своите си желания, независимо от те в каква насока са,
много вероятно и те да се случат. Факт е, че има ограничения, факт е, че има нужда от финансов ресурс, от време и всякакви други умения и така нататък, но в повечето случаи нещата се получават. Разкажи ни твои интересни и трудни пътешествия. Тук пак е много комплексен въпрос, но дайде да почнем от някъде. Трудни като реализация, най-трудното за сега беше в Коста Рика, на един остров, който се казва остров Кокос, който е на 500 км навътре в Тихия океан. Териториално се намира на територията на Коста Рика. Това събитие се случи по време, в разгара, нали, не знам как да кажа, на тази парадоксална ситуация, когато продължаваме да живееме с COVID и с вируса. Ноември месец от миналата година вече. Трудна, първо, защото тя започва 2 години от преди изобщо, в смисъл от самата дата на събитието като организация. И вече с много перипети, препятствия, промени, изменения, непланувани, планувани, нали, за самата реализация. Да. Трудна поради много фактори. Първо е разстоянието, второ е самата организация като логистика. А там какво правихте? Гмуркате ли се? Там, да, основната идея беше гмуркане. То се нарича водолазно сафари, да го наречем. Като сафари, смисъл в повече хора, като кажа сафари, си представят, нали, така, африканските сафарита, търсени, нали, на животни. Това е нещо подобно, само че вместо джип ние използваме лодки или лодка, нали, на която живеем и с по-малки ходим на по-малки, нали, по-близки така места. В търсене не на така африкански животни от саваната, ами на морски обитатели. Морски обитатели, в случая в Тихия океан. Като основната цел беше да се наблюдават едни естествени пасажи от стотици чукоглави акули. И видяхте ли, успяхте ли да се достигнете от тях? Да, видяхме няколко пъти такъв тип природен феномен. Какво ти носи това? Това е интересно за зрителите. Защо предприемаш тези екстремни пътувания? Конкретно в случая това е нещо като... Не се едно човек си има списък да се отбелязва, нали, неща, които иска да преживее, да види, нали, някакси да осъществи. Това е, нали, едно от тези неща в списъка. Иначе самото гмуркането, като гмуркане, като така по-условно погледнато, е... Първо, под водата човек е в съвсем друга среда. Тоест всичко това, което в момента ние правим с тебе, изобщо, което се случва около нас в ежедневието, то няма нищо общо долу под водата. Да. Тоест ти си все едно в тотално друг свят, все едно както гледаме фантастичните филми за космоса и не случайно и космонавтите тренират под водата. Това също, така да се каже, има нещо общо, но както и да. Просто е различно нещо и различните неща в повечето случаи хората първоначално се плашат, но после ги карат така да... Да го искат, да, още го искат, и още. Да. А гмуркането ли е по-екстремно или алпинизма? Зависи до къде го практикуваш. И двете могат да бъдат адски екстремни. Да кажем, че самото пребиваване под вода, бъдейки неестествено за човек да бъде там, е по-екстремно. Като среда. Но пак казвам, тук зависи до къде стигне човек. Бил си в екипа на Кристо Явашев, проектите, да, Плаващите кейлове. Разкажи ни за опита ти оттам. Опита беше много сериозно предизвикателство за мен, защото нямах, нали, към датата, в която така се присъединих към екипа, нямах толкова така опит в това отношение. И беше много, наистина много... Интензивно. Интензивно и ново начинание за мен. Но към днешна дата съм изключително щастлив, че успях да участвам в неговите последни 2 реализирани проекта. Казваш проекти, освен кейловете, в кой друг си участвал? Другия беше в Англия, в Лондон, казва се Мастаба. Страхотен. Той беше 2018 година, кейловете 2016 година, да, съответно. Колкото да ме трудно е в даден момент, той трябва да продължи да следва себе си. И в крайна сметка нещата се отплащат и отблагодаряват. От публиката с много любов. Твоето хобби всъщност е станало професия. Сега имаш фабрика за приключения. Как подбираш какво да предложиш на хората? Основно по себе си. Малко егоистично звучи.
Но в крайна сметка... Искаш да е изпитано вече. Ами, първо да е изпитано от една страна, защото факт е, че повечето места, които предлагаме, така да се каже, нали, като услуга, са места, на които ние лично като екип и най-вече аз съм присъствал и съм бил, за да знам точно какво нали, представлява и точно какво могат да очакват хората в бъдеще. Защото на първо място, когато някой се обади, нали, аз трябва да го запаля, или ако той вече до някаква степен е запален за дадена дестинация или точка някъде, или пътуване, нали, да потвърдя неговите очаквания или съответно да ги... Да ги смекчиш. Да, спечеля. И всъщност ти подбираш местата и заедно ли участваш в самата организация, в самото пътуване? Заедно Абсолютно, ли пътувате заедно, с да, твоите посетители? Лично правя цялостната организация за пътуването и съответно присъствам на място, защото за да гарантирам нали, за правилното изпълнение и най-вече за да мога и аз така да се... Да получиш. Да получа удовлетворение от това нещо и да изживея на нова емоцията. А къде беше последното ти пътуване? Къде беше? Последното беше в Швейцария тази година за ски сезона, зимата, имайки предвид, че те бяха единствената алпийска така страна, която отворя. Изобщо имаше отворени курорти. А какви хора идват на твоите приключения, като че ли ни омръзна вече да седим на дивана и всички сме зажаднели за предизвикателства? Ами наистина, така моите наблюдения са, че последно време повече и повече. Всъщност това много са факторите, които влияят, но хората като цяло вече изпитват нужда от повече нови неща. Да. И съответно се отпускат да пробват различни нови неща. И другото, което е вдигнахме, може би до някаква степен малко и стандарта на живот. Нали, с обичайните, например, вече почва да им омръзва от моловете, ясно им е какво са молове, нали, коли си накупиха достатъчно по улиците, нали, и така почват да търсят някъде другаде, където да... А скъпо ли е удоволствие човек да си подари приключение или е достъпно? Как да кажа? Ами... Зависи от мащаба, но да кажем, че ако има желание, винаги има и начин. Може да бъде напълно за в рамките на лев и 60, ако не се лъжа в момента толкова е билета за автобуса, например да отиде до Алеко зимата. Да. Вчера бях там, минус 33 градуса е и зависи от формата и начина по който погледне човек, може да бъде много голямо приключение. Всички ваши предложения са предизвикателни по един или друг начин, но кое на теб ти е най на сърце? Сложен въпрос. Всичките за мен на сърце, защото всичките лично аз така съм ги изпитал. Кой би препоръчал? Ето аз съм новатор, приключенец. Ами... Скажи къде да отида. Да кажем, за повечето хора трябва да започнат от, нали, както с всяко едно нещо, така с по-малки стъпки. Да. С по-малки стъпки, т.е. нека да кажем от по-благоприятни условия, като по-топли места, където се чувстват по-комфортно. Нали, е по-лесно всичко да се случи. Абсолютно. Така че от по-приятните точки, да кажем Гърция, много близо, достъпно е и като познато е, като култура, човек нали, се отпуска по-близки хора. Така че Гърция е едно страхотно място. Дали било то за гмуркане, дали било то за плаване. И между другото е много подценено за нас българите, защото просто е, нали, сме съседи. А в световен мащаб Гърция е една от най- популярните така и желани дестинации за почивка. Малдивите. Тази толкова нашумяла дестинация всъщност може да не бъде обичайното излежаване по шезлонги с коктейли по белите пясъци на популярните плажове, а едно друго и много вълнуващо пътешествие. Каним ви на дайвинг сафари в прекрасната компания на манти в океана. Гмуркването с китовия кули. А акулите дойки са едни от най-добро намерените морски обитатели. Да ги погалиш, все едно да галиш домашни любимци. А те се връщат към вас жадни за още внимание. Ето това е безценно преживяване. 7 дни на лодки и всекидневно по 3 гмуркания и радост от красотите на подводния свят. Дайвинг сафари е още и щипка култура, защото един престой на малкия местен остров Мафуши ни поднесе много информация и за интересния живот на островитяните. Научихме, че всяка вечер жените се събират да играят футбол, че в една къща живеят няколко поколения от семейството, че децата учат само в местните училища на Малдивския остров,
че боядисват къщите си цветно, за да е весело и местният език е не само интересен, но и пишат на изключително различен език. Единствен в света, че най-любимата местна закуска на туристите гмуркачи е тънки палачинки с лимон, кокос и рибатон. А за нощното гмуркане с манти е дълго да се разказва, защото това е преживяване, което спира дъха и оставя незабравим спомен. Така че Малдивите не са само това, което си мислите, че е. То е преживяване, общуване с местните и обикаляне из средните малдивски атоли в търсене на китова акула, което си е като да търсиш игла в купа сено. Но късмета на смелите гмуркачи винаги е там. Тя, акулата, може да я търсиш цял ден, но когато мине бавно и величествено покрай теб като на кино, ето това остава миг, запечатан освен от фотообектива, но и в сърцето. Ти много обичаш България. Кажи сега на нашите зрители, защо реши след толкова учене навън да се върнеш тук? С няколко малко думи да добавя стойност. Тоест, искаше ми се това, което съм научил до онзи момент, съответно, нали, той вече преди доста вече години, но да приложа наученето в България, за да може тя да става все по-добра и по-благоприятна така, за всички хора, които живеят там и я посещават включително, нали, като туристи. Можеш ли да направиш кратък образен профил на хората, които обичат да се гмуркат и на такива, които, например, обичат да катерят върхове? Еднакви ли са, различни ли са, от какво се различават? И до голяма степен са еднакви, да. В смисъл, до голяма степен са еднакви, защото търсят сходни емоции. Всъщност, в повечето случаи хобитата човек, нали, ги практикува, за да търси някаква конкретна емоция. Така че да, бих казал, че са подобни. Сега вече в конкретики, нали, се различава, защото всяко едно нещо си има. Воги, как намираш интересните места за приключенските пътуваници? Значи, имайки причи, вече се занимавам с това нещо професионално, срещам доста хора, които също пътуват и те ми разказват за дадени места. Съответно, от остана чувам за много нови места, които никога, нали, да кажем, никога не съм и чувал, нали, или не съм посещавал. И от друга страна, чрез социалните така, мрежи и медии също, защото просто те са до голяма степен в ежедневието ни. Вие с твоята половинка Силвия направихте по време на карантинния период виртуални пътешествия и непрестанно водите хората из разни интересни дестинации. Коя е най-интересната от всички тях? Ами предполагам, че за всеки човек си има негова си най-интересна. За мен тя беше така Антарктида, последното такова виртуално пътешествие. До Антарктида? Вау! Да, наистина е вау. И наистина е много, първо, че е далече като разстояние, и второ, много трудно достижима изобщо като логистика, нали, място. И за мен е нещо като така мечта да отида и затова може би за мен. Но в смисъл, за моята дестинация така най-интересна беше тя. А като правиш все такива смели, оригинални неща, има ли нещо, което още не си правил? А мечтаеш? Много неща. Да ви кажа честно, за всеки един ден ми се иска да прави повече и повече и повече неща. Може би най-смелото, за което съм си мислил и мечтал е, може да прозвучи малко налудничево на хората, но за космоса. Да. Не говоря, нали, да отида на Марс, да живея там и нещо такова. По-скоро... Би ли предприял такова пътуване до космоса? Ако имаш възможност. Чак такова не. Но бих предприял пътуване, в което, нали, в рамките на разумното и безопасно, и максимално безопасно, да, защото това е относително казано, до така напускане на орбита на Земята и съответно връщане. Като може би единствената цел за това нещо е осъзнаване. Нали, осъзнаване на всъщност... Къде стоиш? Да, къде стоим, да, всички, защото, да, ние, нали, се намираме на така една планета. Всички сме чели, нали, така, че система от Слънчеви, нали, система еди колко си планети, която е част от еди какво си, нали, Млечен път и така нататък, но всъщност осъзнаваме ли го това нещо? Не. Не. В повечето случаи, да. И така. Какви качества всъщност е добре да притежава човек, за да скочи в приключенията? Ами, смелост, със сигурност. Желание, може би, всъщност желанието е на първо място. Със сигурност желанието е на първо място. Смелостта, вече качества, това другите по-скоро физически някакви неща.
Ви кажа честно, само из желание ще стане. Добре. И може би зависи от самото предизвикателство и малко време, защото някои времена има нужда да се подготвиш, докато с други може още сега веднага да се пуснеш. Сега ти предлагам да видим няколко от най-екстремните спортове, дейности и емоции и продължаваме в разговора. Гмуркането е подводно приключение, което ще ви донесе 100% екстремно преживяване. Веднъж опитали го, за много хора то се превръща в хоби, защото всеки път им носи нови и нови положителни емоции. Каякинг е спорт, който си струва да опитате и който представлява сигурен източник на адреналин. На по-високо ниво е рафтингът, при който през цялото време се опитвате да останете на борда, което носи още по-висока доза адреналин. Скайдайвинг. Това е определено един от най-екстремните съществуващи днес спортове. Той представлява скок с парашут от самолет. Бейсджъмпинг. Това е разновидност на скайдайвинга, която се отличава единствено по това, че вместо от самолет скачате с парашут от стационарен обект. Това предполага повече време за психическа настройка и подготовка. Бънджи скокове. Ето един екстремен спорт, за който не е необходима предварителна подготовка. Единственото, което трябва да носите със себе си, са удобни дрехи и голяма доза смелост. Притеснението е най-голямо, когато застанете на ръба, защото тогава сработва инстинктът за самосъхранение. Катерене. Това е спорт, който изисква наистина много по-добри катерачески умения и добра физическа форма. Със сигурност носи много екстремни преживявания и мигове. България е страхотно място за практикуването му. На територията на страната има над 270 маршрута за различни типове катерене, като повечето са разположени в планините Витоша, Рила и района на Враца. Не забравяйте, че изключително важно е да имате отлично подсигуряване при катеренето. Планинско колоездене. Няма планина в страната, която да не предлага изключително приятни условия за практикуването на този спорт. Зорбинг. Зорбингът представлява влизане на участника в огромна полимерна прозрачна сфера, чийто диаметър е 3 метра. Зорбонавтът се намира в централната камера на сферата, след което заедно с сферата се спуска по склон или хълм, като за начинаещи не е изключено и ходенето по равна повърхност. Спускане с рапел. Това е друго екстремно приключение, носещо много адреналин, което ви позволява да се спуснете контролирано по стръмни скали, като се държите за двойно дебело въже. За да предпазите ръцете си от охлузване, носенето на ръкавици е задължително. Всички тези спортове и занимания, повишаващи адреналина, носят невероятно удовлетворение и чувство, че сте надхвърлили себе си. Освен адреналин, те носят и много положителни емоции, които бихте искали да преживеете отново и отново. Евлоги, страхът къде го скриваш, когато тръгваш на някъде? Ами, в кратки отговор е никъде. Тоест, винаги той винаги присъства. И винаги е близо до тебе, под тебе, над тебе, там зависи кой къде да си бил. Може би, тук ключовата дума, поне за моето възприятие, е паниката. Мисля, че тя е най-вредното нещо. Страхът до голяма степен е и полезен, защото те кара да анализираш обстановката, обстоятелства, които се намираш и да взимаш, може би, правилните най-вероятно решение. Докато паниката е нещо, което там вече губиш някакси разум и почваш да действаш първосигнално. Да. А в повечето случаи, за повечето дейности, тези практикувани, това не е полезно. А имало ли си такава случка, нещо неочаквано или неприятно да се е случило на теб или пътуващи около теб? Ами, имало е, да. Имало е, както са казали по-старите хора и мъдри, най-вече мъдри. Нали, ако те е страх от мечки, не ходиш в гората, то е странно или късно, в смисъл, като ходиш тая гора, може би ще срещнеш мечка. Но да, може би така един от най моментите, които може би се запечатва в моята глава, имайки преди, че и последно време доста се говори за тях. Не знам до каква степен трябва да го коментираме в детайли, но случка с лавина на Банско. На Банско в България. Да, на Банско в България, въпреки че на доста други места, които са много по-мащабни, много по-страшни. Си бил. В България също има такива места. И по-скоро то е времето, в което ходиш на тези места, не толкова мястото като място.
Но да, в Банско. И какво беше преживяването? Близка среща с съответната лавина. Бях в нея. Благодарение, може би, на моите реакции, на съответно екипировката, която имах. И може би не на чак такъв огромния мащаб. Нали, съответно... Да си позитивен от тази ситуация. Да. Ами, тя е, нали, пак като обица на охото за много неща. Карате да мислиш по-трезво за бъдеще, като ходиш по такива места. Да, или си по-внимателен. Но в повечето случаи рядко отказват такива неща. В смисъл, такъв тип емоции, такъв тип случаи рядко отказват да продължиш. А освен ако не е много сериозен физически, нали, дори и психически така, резултат. Не знам, на мен ми се струва наистина много екстремно да си преживял лавина и да искаш да продължаваш. Но ти си рядко позитивен човек. Срещаш ли често такива хора? Ами да, може да се каже, че да. Сега той, всеки човек си ходи в неговото си обкръжение, нали, среща определен вид хора, но повече, последно време се сблъскам все повече хора, които така държат положителното себе си, независимо от обстоятелствата. Или да, с кратки отговори, да. Краткият отговор винаги е да. А go life, да, всъщност значи живей. Какво е за теб живота? Многозначно името Go Life, то е също и анаграма на моето име, оттам идва самото така, име на дейността. Какво значи да живееш? Ами, може би да живееш съзнателно някакси, да излизаш по-често от зоната на комфорт, защото тази зона, тя става все по-популярна, този термин, нали, зона комфорт, но да, хубав е и така може да се ползва добре. Но, излизайки от тази зона комфорт, това те кара да мислиш, наистина да мислиш. Uh-huh. И наистина да действаш, наистина да взимаш някакви решения и наистина да правиш нещо съзнателно. Това е също другата ключова дума, поне за мен. Защото в повече случаи, както, нали, всеки ден изпадаме в някакво ежедневие, ние действаме автоматично и просто живота минава, подминава, нали, с много малки, кратки такива моменти. Да живея. Да, е някакси да съм по-често извън тези моменти автоматичните. А кое е следващото ти пътуване или не можеш да предвидиш заради COVID ситуацията? Плановано е за Перу. Плановано. Вчера получих имейл от авиокомпанията, че може би ще има някакви промени по маршрута. И съответно към даден момент там има карантина. Тоест много вероятно да има промен. Какво ние да ти пожелаем сега на теб? Ти какво най-много искаш? Ами, здраве и свобода на действие. Защото мисля, че когато човек е фанал така някакъв път и той мисли и така се чувства уверен по този път, най-важното е да няма или минимално препятствие да се среща, за да може той да променя, да върви по него и съответно да привлича други хора, да променя статуквото дори, нали, не че се считам чак толкова за някакъв революционер, да се промени кой знае какво, но все пак покрай мен някакви хора се запават и се радвам, ако те положително играят това за тях роля, нали, положително влияят. А на нашите зрители какво ще пожелаеш? Ами да бъдат по-смели в мечтите си и не само като мислене, като въображение, а по-скоро да ги следват по-смело, по-трайно, защото много често те се сбъдват. Много ти благодаря за екстремната и вдъхновяваща разходка из дебрите на приключенските пътеки и да знаеш, че отново те очакваме да разказваш за Перу. Благодаря, с удоволствие. Мерси много. След толкова много екстремни пътуваници и соги, нека видим сега Албена Атанасова какво ще ни разкаже за витамин B12, откъде да си го набавят вегетарианците и защо е толкова важен за организма ни. Следва рубриката «Йога, познание и начин на живот». Добро утро и от мен. Вегетарианската диета е една от най-здравословните, но крие риск от дефицит на витамин B12. Въпреки че диетите на растителна основа са пълни с други витамини и минерали, те обикновено са лишени от витамин B12. А той е като електростанция. Помага за създаването на ДНК, нервни и кръвни клетки и е от решаващо значение за имунната система. Без него метаболизмът няма да протече гладко. Но B12 не е като другите витамини.
Намира се само в животински продукти, като яйца, месо, риба и млечни продукти. Симптомите, подсказващи за дефицит на B12, включват анемия и неврологични разстройства. Също така може да изпитваме умора, увреждане на нервите, изтръпване в ръцете и краката, слабост, замъглено зрение, треска, прекомерно изпотяване, трудност при ходене и проблеми с храносмилането. Симптомите на дефицит на B12 често наподобяват деменция и дезориентация, както и затруднено мислене и разсъждение. Днес ще разгледаме по какъв начин може да си набавим B12, ако сме вегетарианци или се опитваме да намалим месото. Храните, обогатени с витамин B12, могат да помогнат да отговорим на дневния си прием. Започнете деня си с обогатено мюсли или зърнени храни, които са с ниско съдържание на захар. Не забравяйте да проверите етикета. Ако съдържа 100% от препоръчената хранителна добавка от B12, трябва да получите най-малко 2,4 мг за порция. Прясно краве мляко. За някои хора лактозата в прясното краве мляко може да причини хаос на храносмилателната система, но за тези, които могат да понесат млякото, то е заредено с хранителни вещества, като протеин, калций, фосфор, калий и да, B12. С изпиването на 2 чаши мляко на ден можем да постигнем дневният си прием. Веганите могат да приемат соево мляко. Млякото от соя не съдържа естествено B12, но може да бъде подсилено, затова е добре да проверяваме етикета, за да сме сигурни. С соево обогатено мляко можем да набавим дневната стойност B12 само с една чаша. Яйцата също са добър източник на B12. Те също са с високо съдържание на протеин, друго хранително вещество, което може да липсва в някои вегетариански диети. Но не си мислете, че можете да консумирате само белтъка, защото жълтъкът е мястото, където B12 процъфтява. За да ядете повече яйца, опитайте да закусите бъркани яйца. Може да добавите твърдо сварено яйце в салатата или да си приготвите омлет. Киселото мляко е чудесен източник на калций, протеини и B12. Съдържа 1,3 микрограма за една чаша. Проучванията показват, че редовното консумиране може да предотврати диабета и високото кръвно налягане. Благодарение на много полезни пробиотици, киселото мляко също е в помощ на храносмилането, като балансира микрофлората в червата. Поръсете с боровинки или ягоди върху киселото си мляко за естествена сладост. Хранителна мая е богат източник на витамин B, комплекс и най-вече на витамин B12. С външният вид и вкус на настърган пармезан, хранителната мая е вълшебна съставка за веганите и вегетарианците. Както подсказва името, хранителната мая осигурява много хранителна стойност от протеини до желязо и е подсилена с B12. Получавате около 2,4 микрограма за по-малко от една супена лъжица. Проверете отново етикета, за да се уверите, че е добавен витамин B12. Можете да я поръсите върху зеленчуци, супи, печени зеленчуци, тестени изделия или дори пуканки. Доказано е, че някои гъби, като изсушени гъби шиитаке, съдържат значителни нива на B12. Ще трябва да изядем много от тези гъби, за да постигнем дневната си доза B12, но дори да не са толкова много, то няколко също е от полза. Лилавите цветни листове нори са с високо съдържание на B12, което ги прави доста добър избор за вегетарианци. За да получите дневната доза от този витамин, ще трябва да изядете около 4 грама лилави водорасли, като един лист е около 3 грама. Ако обаче ядете редовно суши, ще получите добра доза B12. Вегетарианците и веганите винаги трябва да внимават за приема на B12. Това е витамин, който е много важен за организма и може да липсва при тези, които не ядат месо. Посъветвайте с вашият личен лекар и направете кръвен тест, ако подозирате, че ви липсва този важен витамин. И след това преработете диетата си, за да получите повече от него. А сега останете с Пътеки до края. Довиждане от мен!
Днес поверяваме пътуването на нашия гост Оги, защото няма как да изпуснем толкова сладкодумен разказвач и приключенец така бързо да си тръгне. Да видим къде ще ни заведат заедно с неговата красива приятелка Силвия. Ако още не сте били в Централна Америка и по-специално в Коста-Рика, страната на колибритата и екзотичния дайвинг, и обичате да се гмуркате, днес във виртуалното пътешествие ще видите защо си заслужава да си подарите едно такова приключение. Ще ви пренесем в този чуден подводен свят, който е една от топ дестинациите за гмуркания на остров Кокос. Представяме ви кратки и красиви моменти от гмуркането на група български ентусиасти гмуркачи на този толкова отдалечен от континенталната суша остров. Емоциите са неописуеми, защото не се случват нито всеки ден, нито навсякъде. Остров Кокос е някъде там на 500 км навътре в Тихия океан и тук можете да поплувате заедно с огромните пасажи от чукоглави акули, така както го направи нашата българска група приключенци, дето обичаме гмуркането и безбрежната океанска шир. Такова пътуване често се осъществява един път в живота и е мечта на всеки водолаз. И не, не е опасно да си сред толкова акули, които оказва се са доста дружелюбни. Освен тях, любопитни да се покажат пред камерата ни, дойдоха още морски обитатели. Красотата на природата е необятна и само смелите и пълни с приключенски дух пътешественици мечтаят за подобни прелести. Пожелаваме ви красиви и незабравими преживявания, защото, както е казал Керуак, защото няма къде да отидем, освен навсякъде. Всъщност, ако погледнем тълковния речник под мечта, намираме следното определение. Нещо много хубаво, почти нереално. Как така нереално, като всъщност всеки от нас е роден, за да сбъдва мечтите си? Всеки от нас разполага със свободата да определи как се чувства, доволен ли от нещата, които прави и от нещата, които му се случват, или пък се нуждае от промяна, от малко повече адреналин, смелост или просто от повече общуване с красивата природа. Избирайки да погледнем какво има извън комфортната зона, само тогава отваряме вратата на истинската радост, която изпълва сърцата ни. И както ни каза днес Оги, бъдете смели в мечтите си и не спирайте да пътувате. Това беше всичко от Пътеки за днес. Очаквайте ни отново следващата неделна сутрин, когато ще ви запознаем с Супер Светла. Момичето, което не спира да вдъхновява хората със своето бързо, лесно, вкусно веган меню. Що е то, ще разберете в следващите ни пътеки. Животът ни е даден, за да го живеем в радост.